Какво беше след това? Дай ми сили нито грам повече, колкото ми трябват, за да мога да съм там, където честни хора твърде грешно страдат. Дори товара да тежи като бетона сграда, ще се върна. Лъба на момент и откъслични спомени, и говорят с проценти, и изтъкват ми доводи, но това там е татко, не е папка и файл, и не можеш да изтриеш някакъв малък детайл. Без да щупиш човека и всичко като е бил. И после що съм пропушил, и после що съм пропил, и после що съм се сбил, и после що съм изгнил. Всички тези неща отдавна друг е решил. Ще само да пусна да видя дали това е бомбата, за която си мисля. Така ще имаме... Трябва дали има рекорди за България. Соник скочи мнението за Warning. Какво беше това? Не, Какво да... Скинна хорвата па! Мартине 72 EP. Бе, просто трябва да направят следвам по-действие. Врата ли съм пил, бе? Обаче, че не мога да минам. Ще се ката. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings they would drown, but they never did. Ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited till it broke open and rained down. It rained down like. Yes! Yes! Майка ти мършава! Yes! Не. Майка ти мършава! Ще е много лошо, ако някой каже N-word в момента, не мисля. Let's go. Yes! Майка ти мършава! И Соник смина нещо. Да, може би ръст. Yes! Nice, finally, no deserves completion, брат, браво.